Опита Климентов да го фаулира. Шанс за Петър Андреев. Сега това ли е неговия момент? Петър Андреев удар и спасяване на Дически. Можеше младия футболист на Локомотив да се разпише. Шанс обаче сега за Димитър Илиев. Шут на Димитър Илиев. 3-1 за Локомотив Пловдив. И смърфовете ще спечелят този двубой срещу Спартак. Повече гневен на развоя на мача и до това, че Локомотив остави Спартак до последно да бъде в играта за точките в днешния двубой на 17 октомври. Много време мина от последния гол на Митко Илиев с екипа на Локомотив Пловдив. Никой не бе свикнал да вижда такава голова суша от звездата на пловдивчани. Тук каквото можеше направи Иван Дичевски, спаси удара на Петър Андреев. След това втора асистенция за Денислав Александров, който